Готов съм. Не. Мисля, че сме готови. Да, и аз чух, че имаше така доста мощно. Да! Така, какво ли може да сте избрали вие? Тук е по-трудно, защото не можеш да хванеш моята логика. Значи аз чух... да мислиш какво те са избрали. Знам, но аз чух много детски да! Което предполагам, че ще е по Ерика съдя, нашата дъщеричка Ерика. Тя обича много бял хляб. Съответно, тази питка изглежда като като за хот-дог, най-представителна за хот-дог и е бял хляб. Така че... Та ли избрахте? Не. Да не избрахте тая? Не. Значи тая? Аз ще ви се доверя, малко ме прецакате, вие сте виновни. Казвам тая. И това е верен отговор. Yes! Добър ли съм? И те са добри обаче. Хареса ми как в началото се опитвате така да го подхлъзнете. Аз ще си остана с тая. И на мен какво ще ми дадеш? На теб. Коя е най-грозна от трите? Я чай да видим. Тая е най-грозна Аз ви от трите. казах. Вижте я. Тази, която не е разрязана. А не е ли разрязана? Не. Ти И нямаш нямам нож. Тази е за теб. Добре, 1-0 за мен. Много добре. Много, добре, да, започвам. чудесно. Сега, втори кръг, какво ще бъде? Алекс, тук трябва да монтираш транзишън. За да стане бързо. Втори Също кръг. сега виждате какво се случва на нашите предизвикателства зад кадър. Да. Защото обикновено тук спираме камерата и... Пренаместваме нещата. Добре, ти какво дайте беше? ключите, аз ще изчистя другите. Хайде сега, така. Втори кръг е Искам месото, само най-важно. първо един шаут-аут за мен да видите колко перфектно си разкъсах с голи ръце хляба. Благодаря ви. Сега махаме тези, които... Благодаря! Изсипаха ми се кремвиршите. Дай ми ги. Ти сядай просто и забавлявай хората, остави това на мен. И сега виц. Шегувам се. Няма да ви развалям настроението, като разказвам вицове. Какво да им разкажа на хората? Аз искам да им разкажа нещо от кухнята на IDBG, нещата, които се случват зад кадър всъщност. Идеята е, че вие може би не знаете, ние много се караме между дублите. Алекс това го знае, защото тя ги монтира. Обикновено сме на коренно различно мнение как точно трябва да се случи едно предизвикателство, но накрая успяваме да постигнем някакъв консенсус и винаги Християна е права. Това е нещо, което трябва всички мъже. Нали знаете лафа, жената каза и ние решихме, при нас е това положението, аз съм просто служител на Християна и каквото ми каже, това правя. Обаче повече глупости не мога да говоря, да е малко по-бързо. Така. Чакай да си взема една салфетка, че се омазах. Дай ми на мен една, защото искам да си сложа питката, красивата питка. Тук имаме, може би е така леко да повдигнем, за да виждат хората. Имаме в средата класически кремвирш за хот-дог, наденичка за хот-дог и плъшки. Плъшки ли е това? Кремвирш, може би? Да. На това консистенцията му е... Не изглежда много апетитно. Това малко е като за кученце. Кучешка радост имаше едно време. Добре, сега какво? Ти затваряш очи. Сега затварям очи, да. Слагаш ли това или да не ти се размаже спиралата? Не дей, че коси, щипки, тук ще стане мазал. Да, прекалено си красиво. Аз не гледам. Честно ли? Честно. Затварям очи. Не, живо. Добре, не гледам. Така, вие сте. Чак сега. Ами, всичко е решено. Не знам, защо избраха този гаден крем. Не изтея номера. Готова да отварям ли? Да, отваря. По принцип, мен хората ме обичат повече от теб. Така че предполагам, че ще съм избрали нещо по-вкусно. Чуваме се. Ти обичаш да ме изиграваш. Аз как да ти изиграя? Те решават. Ама ти се опита тук да ми действаш, че избрали гадния. Гадния избраха, да. Този ли избрахте? Да. Не. Много. Този ли избрахте? Този. Не е вярно, избраха гадния.
Имам повече доверие на тях, отколкото на теб. Казвам този. Не виждам. И верният отговор е затвори очи. Отвори. Не. Това не го очаквах. 2-0 за мен и сега, Всъщност аз живея в защото не ми заблуда. повярва, а повярва на тях, които се опитват да те прецакат, вземи си гадния. Това е моят съпруг. Да, Винаги мил и грижовен. подкрепяме се във всичко. Докато аз пък... Ама ти знаеш аз какво се сетих? Какво си сетиш? Следващия кръг е зеленчуци. Да. Как ще ги завра в тази питка? Оправя се. Да си мислил на време. В това не мога вляза зеленчуци никога. Пожизнено и Трябва посмъртно. да си креативен. Трябва да я разцепя. Може Чакай. да я Ама не, чакай, първо си сложи каквото си слагаш и после да разцепи. Как да си го сложа, нали? После трябва да сложа зеленчуци. Отвън? Така? Те ще паднат. Да направя да го сцепя. Не знаеш ли какво можеш да направиш? Може сега да си сложиш кренвирша и после, когато изберем зеленчуците, да го извадиш, да напъкаш зеленчуците и да сложиш кренвирша. Ще ти се доверя, макар че аз избирам този, който е хот-дог кренвир, ще изглежда, че не е правен от копита. Да Не се разчитай. надяваме. Ти давай